Добро утро! Епизод номер 131 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е как да се подготвите по най-добрия начин за бъдещето. В рамките на този епизод, първото нещо, което ще направя е да ви дам веднага бързи и кратки отговор, който не е задължително да е лесен. И след това да влезе малко в по-голяма дълбочина, така че хората, които имат буквално 30 секунди, могат да вземат отговора и след това да преценят дали искат да изслушат цялата теза в този епизод. Та, моята гледна точка в тази тема е, че най-добрият начин да се подготвите за бъдещето е, като правите перфектно това, което правите в настоящето. Това, което ви предстои в този момент, в този ден, в този месец, тази година. Нещата, които са в непосредствена близост пред вас, а още повече нещата, които са в непосредствена близост пред хората, които са в екипа ви, да ги подкрепите и едновременно да изисквате от тях да дадат най-доброто от себе си в това, което правят в момента. А разговорите за бъдещето, нека да се провеждат успоредно, но най-добрият начин по това, което виждам от практиката в тренинг залата и това, което виждам в собствената си практика всъщност, тогава, когато планираме, чертаеме големите така схеми, таблици и така нататък, каквото и да правите всъщност, най-добрият начин да се подготвите за бъдещето е като правите, давате всичко най-добро от себе си в това, което правите в момента. И нещо, което е много важно, дори това, което правите в момента, да ви прилича, че няма абсолютно никаква връзка с по-голямата ви цяло, която е в края на годината, след 5-10 години или колкото и да е. И сега няколко примера да ви дам, за да разберете всъщност какво имам предвид. Така, в обученията, които водим, така, не е тайна, че една част от хората, които влизат в обученията, влизат с огромно желание. Преди да влезем в самата тренинг зала, хората попълват предварителни въпроси, целеполагат, четат предварителни материали. В някои от случаите, когато е по-голяма или по-продължителна програмата, правиме така наречения кик-оф. Тоест всички участници предварително се запознаваме с тях, още преди да влезем в целодневния тренинг модул, в първи модул и така нататък и така нататък. Тоест хората, една част от тях с голямо нетърпение влизат в програмите и съответно, тоест дават много от себе си за да влезнат и съответно взимат много от това нещо. Друга част от хората, които са по-оперативно натоварени, някои от менеджерите, това влизането в обучението им осигурява така едно допълнително напрежение върху ежедневния график. Естествено, те сами си го осигуряват напрежението и сами си го създават, но не винаги успяват да вземат това, което хората, които са на съседните места, успяват тогава, когато са си освободили графика, освободили са си съзнанието и така нататък и така нататък. И всъщност едно и също обучение, това, което забелязваме се получава, едно и също обучение има драматично силен ефект върху една част от хората и не толкова драматично силен ефект върху друга част, като самото обучение е едно и също. Хората вършат почти еднакви неща, работят почти с еднакви клиенти, почти с еднакви екипи и така нататък и така нататък. Това, което е различно естествено, са самите хора и това какво поставят като приоритети да свършат най-добре в настоящия момент. Това, което забелязваме, че тогава, когато хората се концентрират по най-добрия начин да участват в този ден, в първата част на обучението, след това във втора, трета, четвърта, пета, вземат максимум от всяка една секунда в това, което правят в момента. Всъщност за мен това е абсолютен сигнал да предскажа, че тези хора, независимо колко са натоварени, независимо в коя част от кариерната траектория се намират, са обречени на успех. Просто защото дават всичко от себе си в това, което правят в момента. Тоест,
не са заети с нещата извън залата. Естествено, това е метафора. Сега използвам този пример, тъй като е най-близък към момента при мен. Но замислете се като менеджер, хората, с които работите и провеждате среща, дали в момента в срещата дава 100% от себе си. Тоест, и всъщност това, по което аз разпознавам и всъщност едновременно се уча от хората, които успяват да дадат всичко най-добро от себе си в настоящия момент. Това, което забелязвам, общия знаменател между всички тях е, че те са абсолютно обсебени от настоящия момент. Пълна ангажираност с човека, с който говорят. Пълна ангажираност с, ако щете, с изречението, което записват в тетрадката си. Тоест, то да бъде ясно, да бъде красиво, да бъде смислено, да бъде да говори. След това, говорейки с хората, с които говорят, пълна ангажираност с конкретния човек, който отсреща. И по този начин, не за миналото, не за неща по принцип, пълна ангажираност с конкретиката, и се чувства, и се случва нещо много интересно. Тогава, когато човек е на 100% ангажиран с това, което прави в момента, т.е. отдаде цялото си внимание на разговора, ако провежда разговор, цялото си внимание на имейла, ако пише имейл, цялото внимание на разговора по телефона или каквото и да е било друго, всъщност това, което се случва е, че той буквално си създава настоящето създава настоящия момент, а не получател. Нали, ако разберете какво имам предвид. Тоест, човек минава през живота си, създавайки нещата, а не минава получавайки и превръщайки се в част от пейзажа или част от обстоятелствата, а по-скоро създава обстоятелствата. И тая тема, която може би ще следвам и по-нататък в някои от следващите епизоди, но това е. Най-добрият начин за подготовка за бъдещето е 100% ангажиране с настоящия момент. И с нещата, които правите, дори те да нямат директна връзка с бъдещето. Дори да искате да създадете... познайте как може да създадете най-добър екип или нов екип, който искате да създадете в компанията си. Кой е най-добрият начин? Естествено, най-добрият начин е като на първо място създадете най-добър екип с този, който вече е при вас. Тоест, ако си мислите, че добавяйки нови хора в организацията, дори ако щете и в екипа, в който работите, добавянето на нови хора изведнъж по някакъв магически начин ще подобри драстично качеството на работата ви, няма да стане така. Качеството ще се подобри, може би, с течение на времето, но първоначално точно обратното ще се понижи. Защото влизането на нови хора в нов екип или в съществуващия екип всъщност ще отнеме от времето енергията на хората, които са вътре. Тоест продуктивността, ефективността и скоростта със сигурност ще намалее краткосрочно и дългосрочно съответно ще се върне или дори ще задмине предходната скорост и качество. Но краткосрочно добавянето на хора в екипа всъщност има обратен ефект. Забавя скоростта, понижава качеството, просто защото възниква допълнителна необходимост от допълнителна комуникация, допълнително разясняване и така нататък. Но, и виждате ли всъщност колко е логично това нещо? Най-добрият начин да създадете добър екип е всъщност да се фокусирате върху настоящия. Най-добрият начин да работите с клиентите, с които искате да работите, всъщност да отдадете цялото си внимание с тези, които вече имате. Защо? Естествено, защото по този начин вие създавате, а не сте получател на обстоятелствата, създавате обстоятелствата, създавате добавената стойност заедно с клиентите си. Нещо повече, всъщност, създавате добра карма. Най-просто нещо е, че всъщност правите правилното нещо. Тоест, не минавате, между другото, през работата, а всъщност присъствено, ангажирано и с внимание върху настоящия момент. И нещо, което е много важно да не се объркате, е да се направи перфектното. Пълно ангажиране в настоящия момент не означава парализиране в детайлите. Само това ще кажа, защото това е прекалено голямо. Означава да дадете най-доброто нещо към настоящия момент, а не прекалено вникване, прекалено забавяне. Две неща накрая, кое е най-ценното нещо, което си взимате от този епизод
и как ще го използвате. Хубав ден му пожелавам и до скоро.